Здравейте, уважаеми дами и господа. Казвам се Пламен Петров. Смятам себе си за успял в работата си, в начинанието, с което се занимавам. Но и като юрист знам колко е трудно един предприемач в България да се оправи с целият този административен хаос и безпорядък, който ни преследва от години. Неяснотата в следващите планирани години в нашия бизнес от гледна точка на финансовите инструменти пречи, не помага на бизнесите, особено на млади хора като нас. Знам в другите страни, където има здраво управление, как хората планират и как развиват бизнеси с помощта на самата държава, която ги подпомага. Тук при нас положението не е такова от години и ние живеем в неяснота, безпорядък и хаос. Затова приех да съм част от гражданското движение за президентска република с ясната мотивация, че искам да мотивирам все повече млади хора, наши съмишленици, мнозинството, да приеме тази кауза за едно по-стабилно и предвидимо управление, каквото има в президентските републики. Благодаря ви.